се обръща да гледат кой изглежда. Как не ги е... Там явно... Берка ли са малко? Аз това ми се създава да се... Не. Само главата ти не се вижда. Ери! Ери! Ела тук. Ери! Айде, ела! Айде! Какво е така става? Абе, какво ти хвана? Колко часа не знам. Не сме добре, 9. Тук ли какво приятно? Не, на бит на ох. 9 до 10. Ти 5-10. Ами не, както не нямам. Не, но това не носи защо. Нема. Ей, не! Я го викна. Ела тука! Не бойте. Къде Арго, бе? Я почна всички. Арго, къде го пеш там си е? Това е майка ми. Да си гледа, че е майка. Той дойде да работи, той си почна всички. Какво ме прави да гледа? Тук си го става. Ето. Не се меси, Ще направим сепка. Не бе, ей! Тикто Мариел, вчера хвърля на Муни, ама така, тя се пази, на един стар си отделя толкова бойци там на тези сама. Наместно сам го бъдем хвърля на пак. Там се рвам. Стар си. И се припазва ли това? Те откъпим си Природата много ги къпи. Педро нещо го няма, бе. Ей, ти си го. Тому хъба, бе. Нищо. Това гледа. Да, то ми не си. Леко кафе искай. Ти къде ще ходиш? Тук много хора, те са кафе. Ако на Бенсън не. Ери! Ти кафе искаш? Ерика, айде ела тук. Да? Ти да тръгна. Съпъра. Ама в кой гараж? Ти къде се държиш? Няма ли да кажеш този гараж да се кажа? Къде се държиш тази? На рождения ден на Шарко. Ще поводиш, айде, утре ще разкараш това. Да, стихне това на Шарко. Ще важно так, да. Не знам. Да кекаш, да. Тя утре ли има рожден ден? Не хареса, да, не си хареса. Вземи и помпа си го. Щом си я хареса, значи си хареса. За мен си хареса.
ти през пешеходно. Значи, прибирахме сутринта. За отиване не съм ги видяла тия неща. Паметно. Не. Тук е пълно. Не, Особено има един гаден войт, само цял. и от едната страна има... А в месец след като Значи някъде около 10-12 видях. Право ловели, като пристигнеше на И те наши родини идваха, те едни от Бургас казаха, че едва ли не през 20 км има катастрофа. не знам, вече все. Аз пък аз всички ги видях. Отиване ми едно не видях, едно... Моля? Тук не това. И тя паметник си гледам. Трябва да си прави книжките, важни, книжки, природи, тя моята става. Ще видим, ще говорим с приберем много. Кога ще се прибеха ли? Не, добре, аз малко Ери, добре. айде ела тук. Ерика, Мощни коли, млади хора. Зато добре тук. Зато повикал добре. Батерията потече. Кафе, кой няма чак. ти мен ли чакаш диво? Кой да чака? Аз ми писал, чакай около. Добре, дена че. Утре си рожден ден. Утре, да. Майка. На 17 Ринго е на 20. Не, место, ти не виж, там ти Ти дали си покръсти до какво? Там си къпи ви когато. Аз след това отивам на... Ти вече си 5 години, ти си вече бракува. Има дискотека след това. Ами то си какво е, той има и бар, и дискотека и всичко. Там си работи. А? Е,